Ето е машината на времето. Ето е и другата машина. И Ивайло Симеонов Кънцев. Сними гърба. Много е мощен. Вижте каква макина има, човек. Айте какви мускули, какво нещо. Гледайте. Гледайте, той надмина кирскат. Гледайте за къде става прос. Много е мощен. В момента дига 120 кг. Най-мощното момче от Испания. Викат му Дейвид Чокачи. Вижте за къде става праз, каква макина е. Сними мускулът. Ето тук е. Ето колко силен, гледайте такива мушмули има. Гледайте. Вижте каква машина е. Ай, само машина за убиване. Сними кофа! Вижте какви кофи вади, бе, гледайте какви кофи. Много мускули! Ще видяме! Ще видяме! О, мамо! О, майко! О, мале! О, мале! О, мале! Ей, мускулите, бе! Гледай какъв мускул, бе! Гледай сега какво правим тук. Гледай си. Гърба, гърба. Гледай. Гледай. Сними килото. Килото къде се дига? Килото! Бут мощно! Бут! Виждаш тук е мускул, гради, кофи, гради, мускул, си бал майката, почки тук, Кой че кажеш ти какви скалата, И аз съм бето, има кажеш. Майко. О, татко. О, Исусе Христе. О, Исусе.
Без да се спира, много почва да става трудно нещо. Мускулите. Грип, малко, грип. Грип. Не мога повече. Не мога. Бут макини. Да излизат вени нещо. Много вени да излизат. Бут вени! Много вени нещо. Си бол майката! Направо! Много вени си ба майката, бато гръбик. Бато гръб. Има ли ефект? Тук почва да ви злат мускули, не ги имах тия работи тук. Ебах да дойма, 2 дена, 1 месец си бал майката, ставаме културисти тук. Културисти! Дай! Ще малко. Не мога. Батя поски. Те пуша да играят кючек. Дай. Аз стига така. Дай. Синище, добре. Бут макина, бут шукар. Пазма. Голям. Xbox. DVD-то. Тук. Juegos. GTI. Това. Алкохол. Смакдаун. Тук. Си ба путката, май. Ай, стига толкова. Утре пак.